Хора, видях си клипа и видях графиката, каква е смотана, но какво се прави? И съжалявам за това, но ще се опитам, каквото мога ще направя да е по-хубава на игри ще е по-хубава. А сега да играем Top 11, казах в предишния клип, че ще играем. Бате как пиша смотано нещастно. Фак, имам смотан. И ето и Top 11. Не знам защо, но бях спрял за пауза. На пауза за малко. Не беше от мен, съжалявам. Нещо беше станало. Ето съм го цъгнал по погрешка. Но не сте пропуснали нищо, освен един скапан вирус, който не го свалих, просто го махнах. Ето зарежда Top 11. По принцип не ми е толкова бавно стартирането, ама като снимам става бавно. Айде, тръгни. Мисля. Аз не го гледам. Гледам си някакъв друг сайт, после влизането ми е заредил. Добре, сега трябва да зареди. О, не, пак ще зарежда. Пуда ти се знае, отнеми 2 минути за зареждане. Бате, ще играем само 8 минути. Пак. Знам, че не се и чувам добре, ма какво да направя са? На игри, като снимам, може би всичко ще подобре, защото така. И ето заради. Какво? Какво ме е бил ли? Да бе. Тега си словака. Фак. Вижте ми отбора. Да, знам как си смотаното, ама таман започнах да играя. И не питайте защо съм 8. Защото не я играех дълго време и сега почнах да играя. Защото пак ми се играе. Ето, трябва да си купа свестна защита, защото по-скапаната защита от моята е на някакво прасе, което я повърнало. Те, веднага, щом искам, ми се получава 16 милиона, да. Ето тук има 29 годишен, да, бе. Са. Час 11 минути. Пате, стига с тия цени високи, бе, какви са тия? 88. 2 минути. Да, фак. Това на 29 моя ми свърши някаква работа, ама все едно.
Айде, че го вземем. Ако никой не заложи. Фак. Знам, че не мога да го взема. Ето, да бе, бате. Вижте. Екселент 88, 29 години само, че. И е 10 милиона. 29 години, айде, този сезон ще ми свърши работа. Екселент 88, 7 и 1. Бате. Този ще си го взема. Никой няма залага. Дано. Я да видим. Браво. Той ми е по-силен от вратара, бате. Добре, че не искам турчин във отбора. Не говоря. Да, по-скоро не искам турчин в отбора. Защото е Мустафа. И мисля, че е турско име. Но е все едно. Фак, още 4 минути остават до края на клипа. Аре, те, 1 минута ще си пребедеме. Половина минута след този играч. Добре. Фак, има един токен. Трябва да го спечеля с един токен, бате. Защото нямам повече. Ако беше четвъртия ден, ще ми даде 2 и окей, ама с един токен, един играч. Бате, това ще е гадно. Едно и... Фак! Загубих си токена играча. Фак. Няма гледам. Вижте, че нямам токени. Фак. Няма никакви токени. Не ми се гледа. Фак. Аз тръхнах. Фак, и морала им. Ми съжалявам, че... Фак, 4, 3, 2, 1. Оле, спечелихме го. Фак. Кой да го заменим? И какво да правим аз те? Все некъде трябва да го турим. Най-слабия. Четиридесет три, 45, 54, 48. Да, така ще ми е. Дано следващия матч спечеля. Я да видим кой ми е следващия матч. Петдесет и осем, 49, 5. Дано спечеля. Фак, май ще трябва да си казваме чао. Следващия епизод, сетих се какво ще е следващия епизод. Ще играем на Happy Wheels, но не с ваши, защото следващия епизод пак ще е днес, за да съм готин. И това беше от мен. Чао за сега и до Happy Wheels, който ще е днес.